Привет на всички, снимам един клип, нещо много притеснително и странно, което е за TikTok или къде ще го кача, не знам. В момента сме на пътя, оле, то на тебе ти пукат обувките, чакай. На пътя сме на Долна Оряховица, за пътя за Писарево, като идвате. Сме спрели и тук и те, нали, колата, тя мига, защото сме на пътя. И гледате ли, е тук как свети нещо. Ето където ми пръста е, сега ще видите. Абе, някаква украса коледна има, свети вързана някъде. Чай да фокусира. Мамка. Той не мога да фокусира, бе. Абе, човек, каква е тази украса? Добре, защо така го е... Абе, хора... Фокусира го идеално. Вижте, как е тук украсата, дървета и пътя. Его е колата къде е, на нищото сме в момента. Никъде нищо, виждате, не съм пуснал фенера. Да фокусира човек, виж каква е тази украса. Той е някакви гирлянди на пътя за Писарево отдясно, като идвате. Закачени някъде и светят и моят приятел вика, минават няколко дена и светят, човек. Майко. Я да извади телефона, пусни фенера. Ами, че трябва той вътре. Добре, чакай. Абе, братка, който явление, бе. Не знам, но от няколко дена, то скоро го нямаш. Човек. За седмица да вляза. Брат, изкочи ли нещо, бой? Бой, кам ти, бой няма да... Не, бе, не съм, бе. Снимам. 2-3 минути, брат, само... Той не тук не се вижда, ама както сме тук колата и е там свети, човек. Как свети той нещо и не е включено никъде, бе. Тук украс. Ма какой ти, бе, човек? Да не дали някой отзаде да на цапардосата вземи колата, е. Няма тук. Аз съм ме оставил запален, ако мога да се качвам и газ. Я влез го виж, бе. Нещо има сложен, нали? Я влез го виж. Ти всяка цветна. Виж, че сега стой така. Виж, че сега е колата. Тук тъкър по пътя. И е тук е го къде. Е там. Що как се мърда? Ще кажеш, че е живо. Абе, седи, бе. Ай, човек, какво ти нещо? Той знаеш, че някаква като халка, синджир нещо. Да. Иди кола да се съди. Брат, да не скочи някой изрод, брат, да наприключи сега и двамата. Брат, той като по филмите, бе, човек. Нали? Да, бе. Я чай да му светна на този да спре. Не, бе, не ги. Добре, бе, няма. Еми да го питам. Той ако минава тук дали забелязва. Много странно е там. Как свети. Той спусна дългите. За какво си пусна дългите? Той пък и едни дълги има умрели. Яш му е така как свети. Брат, дай да видим, я ти влез в лопатата, бутни да видим. Да го бутнат ли? Да, бутни украста. Чека, който иде. Някаква, викаме, то с някаква украса има свети на пътя за Писарево. Да, ти ви повярват. Брат, къде ще е включена? Каква канавка, брат? Аз да не искам. Брат, вари, виж. Аз ще се оглеждам зад нас. Давай, че кола иде, айде. Брат, страх ме е. Аре, бе, брат. Дай пътня, тя ще слема. Има ли кола? Я снимай, дай. Дай фенера, дръжи горе-долу. Вземай го ти. Енак, виждате. Чакай са тук. Началника, ако умре човека. Притеснява някой изрод да не се скру да е легнал. Ти как ти свети. Да не е някакъв. Да не е капан някакъв. Опа! Какво стана? Ти нещо... Има по-една отраса. Ти са някакви света си връчки. Брат, знаеш какво е било той, бе? Какво? Това има балон на Спайдърмен. Брат, ти знаеш какво е? Това е... Някой като е карал и е тако взял. Някой като е карал и лапито му си изтървал балона, той нали е такива големи деца. Да. Виж му е той какво му е едно с 3 изхода и един кръг. И това е балон на Спайдърмен, брат, на някой лапито си отървал балона и той фръкнал гръмна от тук и останал да свети, брат. Бас. Някой се връща от панер, бе, брат. И са настряни. Каквото иде свети, тук виж го, бе. Да, аптека седи. Стига, добре, его. Хубаво, хора, разбрахме който е. Това е.